Здравейте! Аз съм Мария, повечето приятели ми казват Маша и съм актриса. Днес обаче ще бъда в качеството си не на такава, а на ваш гид. Ще ви преведа през една от най-любимите ми софийски улици. Ще се върнем малко по-назад във времето, ще разберем защо дадена улица носи името на определен човек, кой е той, защо и с какво е важна част от нашата история. Знаете ли, направи ми впечатление, че доста често си оговаряме среща на дадено място, без да имаме никаква представа за него. Какво се е случило там, защо се казва така, чие име е наследило даденото място и най-важното, защо? Оттам изходих. Стори ми се любопитно и интересно, затова реших и да го споделя с вас. Освен това, ще спрем на някои доста интересни места и ще си поговорим малко по-подробно за тях. Но да не губим време, да започваме! Улицата, за която избрах днес да говоря, носи името на Георги Раковски, наричан още патриарх на националната революция. Истинското му име е Съби Стойков Попович, но е познат като Георги Сава Раковски. Той е роден на днешния ден през 1821 година в Котел и умира едва на 46 годишна възраст през 1867 в град Букурещ. Раковски е разработил план за освобождението на България от османско владичество. Той е първият идеолог и организатор на националното освободително движение в България и е негов ръководител през първите 10 години. Раковски също е публицист, журналист, писател, етнограф. Той е символ на възраждащия се български дух. Велик българин, поклон за него! Самата улица е дълга близо 3 км. Тя преминава през цялата централна част на града с гледки към Александър Невски, Руската църква, военния клуб и много други места. Тя е изключително жива, колоритна, пъстра. Тя е една от най-оживените улици в столицата. На нея са разположени близо 10 театъра. Затова също е наричана и театралната улица, защото на нея или в непосредствена близост до нея са разположени най-многото театри в града. Първата ни спирка е улица Раковски 136. Това е къщата, превърната в музей. Къщата, в която живеят до фаталната нощ на 30 ноември 1913 година поета Пейо Яворов и Лора Каравелова. Те наемат втория етаж на къщата и живеят там близо година, до нощта, в която Лора решава да сложи край на живота си, а поета се прострелва и губи зрението си. Само за една година тяхната любов бива изместена от реалността, а те остават в историята като една от най-трагичните двойки белязали 20 век. Освен отвън, тази сграда има много какво да ви предложи и отвътре. Това са кабинета на Яворов, стаите на Лора и Яворов, черната булченска рокля на Лора, семейни реликви, оригинални фотографии, а също и медальонът с косите на Нина, голямата платонична любов на Яворов. Сега нека отидем до ъгъла на улица Раковски и Гурко. Какво има там? Най-обикновен 5-етажен жилищен блок, който не представлява нищо особено. Но да се върнем малко по-назад във времето, през 1902 година. Да, това е един от най-красивите частни домове на Стара София, а именно къщата на генерал Георги Вазов. Парцелът, също както и мястото, на което днес се намира къщата на Иван Вазов, са били на техния чичо, Кирко Вазов. Къщата е завършена през 1902 от архитекта Никола Лазаров. Тя се е славила с изключително забележителна архитектура, фасада в ориенталски стил и кубе, красящо върха й.
След разрушаването на къщата е построен 5-етажен жилищен блок, който познаваме и до днес. Той е довършен от вдовицата на генерал Вазов. Част от сградата е разпродадена още при строежа, а другата е разпределена между децата. Една от забележителностите на сградата обаче е бил ресторанта Шингер. Той многократно сменя името си, казва се ресторант Русе, ресторант София, а след това е превърнат в пицария. Там обаче не са предлагали пици, а гарнирани пики. Кръчмата, която всички са продължавали да наричат със старото име, също е била посещавана от Елин Пели. Нека погледам наляво. Какво виждаме? Филиал на банката Уникредит. Да, но като се върнем назад във времето, попадаме пред едно от най-емблематичните заведения на Стара София, а именно Сладкарница Прага. Това е било любимо място за срещи на хора от културните среди. Като ви казвам сладкарница, не си представите само торти, еклери и лимонада. Това е било любимо място заради подбраната клиентела и заради атмосфера. Като продължим по улицата посока Стефан Караджа и спрем на ъгъла, се озоваваме пред едно от небезизвестните заведения за бързо хранене. Преди тук се е намирал ресторант Будапеща, по-познат като унгарския ресторант, също доста посещавано място. От прозорците на ресторанта се е долавял аромата на добре сготвена храна, звуците от наздравица, а за фон е звучал звучния чардаш. Православни църкви в нашата столица, а именно Руската църква. Тя носи името на Свети Николай, а точното име е Свети Николай Чудотворец. Строежът на сградата започва в началото на 20 век и бива завършена през 1914 година. Руската църква е един от най-елегантните и красиви храмове в цяла България. Тя е една от най-интересните забележителности в нашата столица. Построена е в московския приказен архитектурен стил на руските църкви през 17 век, а позлатените и кубета с луковична форма и придават още повече изящество и блясък. Тук е служил Серафим Соболев, архиепископ на православните руски енори в страната. Въпреки че не е канонизиран, се смята за светец и до днес. Вярва се, че мощите му извършват чудеса. Всеки ден стотици хора идват тук и пишат до него писма с молба за помощ, вярвайки, че той ще им помогне. Това е от мен за днес. Надявам се да ви било интересно, а и най-важното полезно. Ако ви е харесало това видео, му ударете по един лайк, а ако искате да гледате още такива видеа, се абонирайте за канала ми. Ще се радвам и да получа обратна връзка от вас. Какво ви е харесало, какво искате да видите още, например на коя улица живеете вие, как се казва, защо и така. До скоро!